Амигос, простете хаоса, но аз така намирам себе си. В днешното видео ще сменяваме батерия на Samsung A40 на чисто нов хубавец, който никога в живота си не е работил. Но това е прецакал батерията. Така че в днешното видео това и нещо ще сменяваме. Красавица, малко подута. Батерия в kingpartsbg.com. Тази батерия не е оригинална, тя е заместител, но такава си позволява клиент. И сега ще го опашем с ластици, защото просто човека иска да дойде да си го вземе веднага. Така да е. Въпросният човек идва и го прилапва, а пък ако на вас ви трябва части за някакъв телефон, дали ще е Android, дали ще е iOS устройство, то може да ги намерите на kingpartsbg.com. Аз бях Алекс, ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала, той вече е нов, така че до скоро, чао!